Само да се наместя волана, че нещо се стегна много. За ферените. Thank you.
устава. Що? Защото се облича. Облечена като монахиня. Това е един товар от вчера. Моркови, карал, 16 тона. С нощи прекъснахме там. Един конвой на Цецко имаше. Нека да го довърша. Той е изтекал този товар вече, ама няма значение.
Тоест тая двойка пълна, пък един няма да се среща. Сега спрали да не мъчих. Thank you.
Thank you.
ti do cvele. Da. Do.
Koliko će se vrtio? Yani nasıl abone za kanalı?
Witam, stolica.